Здрасти, аз съм Стеф и в това видео си говорим за прибързаните заключения. Защо те могат да съсипят живота ти? Може би това е една идея по-драматично от нужното, но като замислиш, може би и не е, защото хората сме склонни към прибързани заключения. Постоянно го правим, всеки ден. И до някаква степен е нормално, защото мозъците ни са суперкомпютри, които всяка секунда обработват ужасно много информация и се опитват постоянно да предвидят бъдещето, т.е. какво ще се случи след 1-2 секунди или по-малко от това. И в резултат на това ние постоянно взимаме някакви решения и главата ни е пълно с мисли, нали така? Когато видим нещо, което ни направи впечатление или получиме някаква информация, ние винаги отреагираме. Винаги си правим изводи, които са в голяма част от случаите заключения. Проблемът с тези заключения е, че често информацията, която получаваме, е непълна. Тоест, ние във всеки един момент получаваме информация, но тя е доста неперфектна. Тоест, това не е математическа задача, в която имаш 1+1 равно на. Нали? Защото реалният живот не работи по този начин. Ако имаш 1+1 равно, знаем, че отговорът е 2. В реалния живот има редица, множество, стотици, хиляди вариативности. И уравнението, което се опитваме да разрешим, е с много, много, много неизвестни. Хиксът не е един, хиксът са много. На базата на тази лимитирана информация, която получаваме, ние естествено се опитваме да мигновено да открием решението на тази задача. Ние се опитваме да достигнем до възможно най-добрия отговор и го правим едва ли не автоматично, автопилот. Проблемът е, в смисъл, ако се върнем назад във времето, виждаме защо е така, нали? Когато нашите предци са живели по савани, по джунгли, по гори и така нататък. Трябва да реагираш мигновено, защото ако чуеш шумолене в храстите, ако не отреагираш, нали, може и да нямаш възможност да отреагираш след това. Тоест, защото в храста може да има саблезъб тигър или лъв или някой едър добитък, някое едро животно, което да те сгази, или да знам, може би вражеско племе, нали? И това е вариант. Но в случая, да, трябва да си вадиш заключение. Тоест, мозъкът си казва, окей, нещо издава шум в храстите, това нещо вероятно е голямо, вероятно е опасно, т.е. трябва да направиш нещо по въпроса. Дори да не е голямо, може да е змия, нали, примерно, да е отровна змия. Или пък отровен гущер, или крокодил, или не знам, някакво животно. Нещо, което пряко застрашава живота ти и оцеляването ти. И този инстинкт за самосъхранение, естествено, който го има във всяко живо същество, и тези бързи реакции ни служат и до ден днешен. Но въпросът е, когато ги пренасяме в ежедневието си за всяко едно нещо. Защото, давам пример, получаваш съобщение от някой човек, някой може да е близък, може да е колега, роднина, може да е случайен човек, или имейл, или каквото и да е. Получаваш някаква информация, в която пише нещо. И ти съответно интерпретираш. Да, обаче проблемът с това е, че когато
ти интерпретираш написаното, обаче не знаеш тонът на съобщението. Не винаги можеш да усетиш тона на съобщението. Освен това, всеки човек си има специфичен стил на писане и изразяване. Тоест, той може да е написал нещо, но ти можеш да го изтълкуваш не по начина, по който той е. Тоест, човекът искал да каже нещо, но ти си го разбрал по друг начин, не си го изтълкувал правилно. Сега това, нали, се случва често в комуникацията, да има нещо да не се е разбрало, в смисъл да има нещо пропуснато, communication breakdown, както казват Led Zeppelin. Това е само за интонацията. Но това е, когато четеш нещо, получаваш текст. Често се случва и в реалния живот. Един човек ти казва нещо, седи пред теб и ти го изтълкуваш по погрешен начин отново. Въпреки че е ясно това, което той се опитал да каже. Което е странно, нали? Ти го атакуваш по грешен начин, защото си правиш асоциация с нещо, което някой друг ти е казал, или с някое твое друго преживяване от миналото, или защото просто отново информацията ти в твоята глава не е съответства с информацията в неговата глава, т.е. винаги оперираш чрез лимитирана информация. Което е интересно като замисли, защото как изобщо успяваме да навигираме с толкова лимитирана информация. Като замислим колко малко знаем хората за този свят, за обикалящия ни свят, въпреки че си мислим, че знаем много, всъщност не знаем почти нищо. И всеки ден сте повече и повече се убеждаваме, че наистина не знаеме нищо. И оттам се получават доста интересни казуси. Защото когато си правиш заключение, ти на база на тази лимитирана информация, ти си правиш някакво заключение, първо в мозък, нали, първо тук се случва веднага, мигновено. И оттам нататък, ако реагираш прибързано, може да си навлечеш неприятности и после, нали, най-вероятен случай може да се срамуваш от себе си, от това, какво си казал, какво си направил, как си реагирал. В други случаи може да се стигне до по-големи неприятности, но като цяло затова е хубаво да не реагираш мигновено, да оставиш малко време така да... Ако, нали, в най-доброто решение, според мен, най-добрият подход към ситуацията е просто да изчакаш малко за повече информация. Ако не я получиш, да питаш за повече информация. Не винаги е възможно, естествено, ситуации най-различни, контексти всякакви. Не може да ги вкараме всичките в някаква таблица и да кажем, нали, тук така се подхожда в тази ситуация по различен начин, но това идва и с опита. Трябва, нали, да знаеш кога е хубаво да реагираш бързо в дадена ситуация, кога е хубаво просто да не правиш нищо. Ми казва, че в доста случаи е по-добре наистина да не реагираш прибързано и да запазиш спокойствие, но не винаги е възможно, както казах, различни ситуации. Аз по принцип съм човек, който реагира може би по-бавно на определени неща, но не бих казал, че реакциите ми са бавни като цяло. Малко сложно за обяснение, но отново казвам, че зависи от ситуация, зависи от контекста. Поне е така ми се иска. Дали е така в реалност, може би е по-различно.
Но да, а, темата е много, много обширна и много, като се замислиш, е много интересна, просто защото виждаш наистина кои хора... По принцип това, нали, с годините ставаш малко по-зрял и не винаги. И се развиваш, и се учиш малко повече на търпение и на това да не си импулсивен и така нататък. И съответно да не си правиш прибързани заключения, но не винаги. Има всякакви хора, които не умеят това нещо да го изключат. И мисля, че всеки в главата си, в смисъл, всеки в главата си прави за прибързно заключение, първо някакво заключение. Въпросът е какво ще правиш след това. Дали ще кажеш нещо, дали ще действаш по въпроса, дали ще предприемеш и така нататък. Как казах, в много случаи понякога е добре да не правиш нищо и да изчакаш. Но да, понякога в някоя ситуацията го изисква да реагираш, понякога не. Няма как по специфичен начин да го каже по-точно и ясно. Това е. И времето, опитът учи. Не знам дали има друго какво да кажа по темата. Но е редно човек да се замисли. Аз съм Стеф и до следващото видео. Чао!